Знаеш ли кои са най-големите газари? Това са хемороидите. Има няколко ефективни природни средства, които могат да облегчат симптомите на хемороиди, болка, сърбеж и възпаление. Ето най-популярните и работещи варианти. Лайка, запарка от лайка. Използва се за компреси или добавка към седяща баня. Има силно противовъзпалително действие. Алоe вера. Нанася се директно гел от алоe вера. Успокоява раздразнението и подпомага заздравяването. Кокосова масла. Нанася се локално. Овлажнява и намалява сърбежа. Студени компреси. Лед овидва в кърпа за 5-10 минути. Свива кръвоносните съдове и намалява оттока. Хранене с повече фибри. Яж повече плодове, зеленчуци. Пълнозърнести храни. Предпазва от запек. Основна причина за хемороиди – пиене на повече вода, улеснява изхождането и намалява напрежението. Ако симптомите са силни или продължават повече от 1-2 седмици, консултирай се с лекар. При кървене или силна болка не. Разчитай само на домашни средства